Здравейте, тук аз съм Дани Стайл. Здравейте, аз съм Жокерът БГ и днес правим геймплей! Рандом геймплей на Take It Light, за да ви кажем, че ще започнем да снимаме клипове. Да, аз и Дани Стайл сме решили да качваме клипове в YouTube. Надявам се да ви харесат. Ние сме Chicken Productions. Да, нашият никнейм е Chicken Productions. Ако сте гледали този клип, моля ви, абонирайте се, следите нашите клипове и ако ви харесват, продължавайте да ги гледате. Не знам, само това ми хрумна. Не знаеш, че още не спрях това. Идеята ми да не го спираш. Дай става, какво правиш? Събрах фермата, се забирам малко прости. Трябва ми кабеле. Кабели? От какво се крафват? От много неща. От? Много неща. Ари, ще видим на това. Как се пише на английски кабел? Copper cable. Как? Copper cable. Да, това е технично. Окей, голям пръст, ми покажа да се разхожда. Намерих много овце за ферма, ама не знам къде да ги докарам с мене. Слагаш си жълтото в заника. Окей. Връщам се днес, аз да си взема вълшебната брадичка, да събирам дърво. Добре, бе. Малко ми лаги, не знам защо. Сигурно защото снимам. Може би заради това. Както преди малко казах геймери, днес ще снимаме на Take It Light, ако не сте чели да ви повторя, за да е сигурно. И това ще бъде геймплей, да сте сигурни. Може би да не става помисли това за глупост на както иде. Ако го повториш още веднъж, ще те църтам там. Голяма работа. Ще го преживея. Има ли вълшебни брадички? Има. Да, бе, нали знаеш как се крапват? Да, бе, знам и като обикновената брадичка. Не. Това е машина. Ако някой бот, няма да се изразя така, ако някой нуб на Майнкрафт иска да научи как се играе Майнкрафт, да се... Ако някой въобще иска да снима с нас... Да, да знаете, че търсим трети член на Chicken Productions. Да. Ако някой иска да снима клипове, но няма програмите, може да ни пише на профилът и... Ти какво правиш? Защо смъкваш тия дървета? Тия са спищени. Опала! Не, че са спищени. Я вари виж фейм с ученикът ти кой иска. Какво? Я вари виж фейм кой иска. Кой? Фейм. Филм ли? Да, дойде да на езика тук. Ама в момента да снимаме клип. Бъде му го каза на него. Ти няма да влезем. Не дей да снимаш клипа, не дей да спираш клипа, много става яко. Добре, да. Ние говорим пълни глупости, защото ние сме Chicken Productions. Сега всеки едно яйце на Chicken. И ще убия Chicken. Защото сме Chicken Productions. Пика, Окей, Стига да пееш тази шиба на тази страна. Окей, отивам да видя филм какво иска. Бягай. Ще направим. Сигурно да излезем дърта ми. Да, то... Един негов приятел дойде да го извика и той отиде да го проверя ако иска. Това е гаф. Имам ли ръст за памет? Имам си ръсте. Не разбирам много, тъй като обаче разбирам от основните неща.
Трябва да го пращам. Аз се завърнах! Дай, казай нещо. Да, няколко неща. Така че не е важно. По времето на клипът, ако да стана обиждал, пишете на коментарите. Да, сигурно, че някой ще го гледа. Това е готин. Опа. Това е готино според мен. Препоръчвам ви, за да стана не съм сигурен, ама ви препоръчвам и сте гледате си Take It. Като сега не сте играли Майнкрафт, Take It или сте го играли, имате незадоволени нужди, Take It ви ги дава. Сега, не рекламира много неща и се концентрира над играта, че да не да почна да... Да. Какво рече? Какво правиш, бе? Нищо не правя, падна в един трап. Паеш ли поне? Паеш ли поне? Това не паза? Паеш ли поне? Не купая, аз правя. Аз се таковам, бе, събирам дръвца. Пак. Окей, дами и господа, чувствате каква перфектна музика имаме. Да вземеш телефона, обаче не мога да слуша. Дами и господа, чувствате каква чудесна музика има в стаята на Dying Style. Да, защото забравя да взема телефон. Да знаете, ние Chicken Productions имаме страхотен офис, наречен The Home. Да, направо Home office стил. Нали? Да. Ние сме най-добрите снимачи и продукшенси създаваме някога. Ние сме най-новите ютубъри. Не съм сигурен, ама така мисля. Сега аз си имам опит, така че... Да, става има някакъв опит с снимането на клипови, но той е минимален. Повече съм снимал от тебе. Какво каза? Повече съм снимал от тебе. Да, повече снимал от мен, аз имам само един клип. Ако може Да, и тук то слайдшоу, не е клип. Ако може тук да рекламирам своя клип, напишете... Не! Напишете на тързачката. Ще те премахна от групата. Окей. Да, ще ме заплаща, ще ме премахна клипа, затова няма да се рекламирам. Някой друг клип. Някой друг. Да, става. Да. Имаш... на къде беше храна? Нагоре на къде мога да... Ето горе натаме. Лаги ми хора! Това е страхотен лаг. Да, защото е просто сървър, не аз. Защото? Защото ти хвърляш сървър, не аз. Защото? Да. Вие защо така ме лаги, бе? Не, много е гадно, хора. Добре, ако искаш да спрем клипа тук... Да чувате си да спираме клипа, човек. Абе... Ако искате коментирайте по клиповете, ако случайно го видите, дали да снимаме, да почнем теки поредица или не. Да, наистина. Теки Ако мислите, че сличите на цялата къща и всички други продукшенси и разни такива, не е вярно. не е вярно. Ние от една седмица разтъкваме този лаг. Добре да е от започването. Да, в рамките, като започнахме Даскал, решихме да... Още от няколко седмици преди училище, искаме да започнем да снимаме клипове, но дай го мазиша ужасно много и реши да изчакаме когато започнем училище, когато сме затрупани с домашни и разни други. Не знам дали се чувам слабо. Не, чува слабо, право се едно ти крещиш. Окей, ама все пак това е на клипа се чувам различно. Има много млади, съжалявам хора, ако клипът ви е харесал, защото тук ще го спрем и ще започнем да работим по клипа и покачването му. Нали да става? Да. Защото на мен ми лаги така суперски, че направо си нямате една представа. Окей, до скоро виждане, хора! Аз бях Дай Стал, той беше Жокера, това беше Chicken Productions.
Надявам Да, се ви да им харесва. кажем, да се рекламираме за първия път. Абонирайте се, харесвайте клиповете ни, гледайте ни. Ще кажем, Ако искате, коментирайте семенно. да, възможно е да качваме по 2 клипа на ден, но да, сега толкова го мърси, че на един няма да се съгласи, така че не се знаме. То да, ако ти снимаш единия може. Ако ще харесваме, харесвайте, коментирайте там, ако ви харесват, нали, коментирайте клиповете. Ако искате да снимаме, да продължаваме да снимаме, коментирайте ги, абонирайте се. Ако искате да сте част от екипа, пишете Да, ако искате, абонирайте се и ми пишете на профила. пишете съобщение. Ако видите по случайно ви казвам, защото никой няма да го лезе сигурно. Да, ако има някой, който... не, нищо, забравете го. Добре. Окей, дай, спирай екипа.